близките дни. И още, бензинът поскъпна с 5 стотинки за последния месец, а тенденцията е цената му да продължава да расте. Как ще се отрази конфликтът в Близкия изток на цените на горивата и забелязват ли се вече промени в цените по бензиностанциите? С тази тема се захвана сега Мартин Георгиев, нашия колега, когато включваме на живо и ще ни разкаже повече. Марти, здравей! Здравей! Към извадката, представителната извадка и мнението на хората, които търгуват с горива, Асоциацията на търговците на малки бензиностанции, така да ги наречем. Николай Николов е председател на тази асоциация. Също, вашите мнения понякога срещат отпор в масовото, в така глобалното, не се припокриват много-много с мненията на другите търговци на горива. Какво смятате вие сега за ситуацията в Близкия изток, за това как ще се отрази това на цените и въобще ще се отрази ли това на цените в България? Да, значи ситуацията в Близкия изток неминуваме се отразява върху цените на горивата в световен мащаб, но тук трябва да кажем някои подробности. Първо, тези цени в нашата рафинерия, да приемем, че поднасяме вече неруски петрол, те ще дойдат и ще се преработят чак примерно месец, месец и половина, два месеца. Така че, каквито и в момента цени да коментираме, те няма да се отрезат директно и пряко в момента на говора за времето. Тъй като има технологичен процес. Това е едното. Второто нещо, което трябва да се има предвид, като говорим за цена на нашия пазар, на вътрешния пазар, че ние още не знаем и никой не е официално казал колко склад в склада на Лукойл има руски нефт. И ние работим ли с този руски нефт все още или... Говорите след отпадането на дерогацията. Отпадането на дерогацията, защото в момента аз продължавам да и се връщам към това, което съм казал. Да, в момента няма някакви сериозни изменения на цените в България след 1 март. Така е, но не казват, никой не казва защо. Според нас, нашето скромно мнение е, че все още има руски петрол в рафинерията на склад, който който държи стабилни цени в момента, който не позволява някакви резки промени, дори в международен аспект да се променят рязко цените. И пак казвам, тези цени, които днес наблюдаваме в Близкия изток поради събитията там, те ще се отразят на нашия пазар чак след месец и половина-два, тъй като технологичният процес изисква такова време, за да се достави този петрол с новите цени, да се преработи и да излезе на нашия пазар. Добре, ако правилно ви разбирам, когато свърши руския петрол, който е останал в запаси, и когато ситуацията в Близкия изток сега се отрази след 2-3 месеца, т.е. ние лятото очакваме някакво процентно увеличение и скок на цените. Сега нека да припомним само газ, лев 22, метан, лев 95, дизел и бензин 2,65 са на тази бензиностанция, където се намирам. Да. Ами вижте, аз когато говорихме предния път за прогнози, тъй като аз не съм запознат с подробностите на складовете на Лукойл и руския петрол, който се държа там, но много да направя сметката между цената на руския петрол и петрола Брент, който от 1 март започваме, аз не знам дали сме започнали да внасяме, но това ще го кажат нашите ръководители, така да кажа, в този бизнес, на енергийната комисия, председателя. Така че моите прогнози бяха не ако, както беше един господин от Агенцията за изследване на демокрацията в България, център някакъв беше за изследване на демокрацията в България, той като, ако си спомнете, неговата прогноза беше, няма да се повишат повече от 5-6%, ако почваме да внасяме от Азербайджан и знаем такива неща. Аз казвам така, цената на руския нефт ние купувахме последно за около 65%, не повече от 70 долара за барел, което е с около 20% по-ефтино от сорта Брент, който сега от 1 март би следвало да купуваме от някъде. Така, една сметка показва, това показва, че около 20% има разлика в цената на единия и другия нефт, което означава и по моите сметки би трябвало, когато започнем изцяло да работим с неруски петрол, когато свърши като запас рафинерията на Бургас, би трябвало цената около 20% да се повиши, така както е навсякъде във всички държави, които работят с
сорта Brent. Август месец, отпускарския месец, когато всички пътуват за море, с 20% нагоре. Това ли искате да кажете? Вижте, пак казвам, ако имаме информация колко петрол има и предстои да се използва в рафинерията Бургас, руски, говоря за руски петрол, можем долу-горе да направим така приблизително и по-точна сметка. Не забравяме, че и борсова стока все пак. Да, така е, но ние говорим, както се казва, за това условията, които нормални, които примерно не предвиждат някакви супер такива войни в Близкия изток, които са за момента няма, нали, да, не виждаме, че там нещата се успокояват. Говорим при нормални условия, защо като причина, която би могла да повиши цената. Защото разликата ми руския нефт и сорта Брент е около 20%. И очаквано е да направим сметката 2,2, нали, че 20%. Но това дали ще стане август, дали ще стане септември. Това мога да кажат, ако имат информация, тези, които имат, които знаят колко. Този етап в близко бъдеще, следващия месец, според вас, или в този месец, някакви колебания в цените, за които може да кажете, които усещате по вашия бизнес, малкия бизнес, малките бензиностанции. Аз смятам, че все още има запаси от нефт в складовете на Лукойл и близките месеци, включително и август, до изборите и след изборите септември, август-септември, би трябвало нещата да стоят в този диапазон и след като вече преминем изцяло на неруски петрол, тогава може вече да се очаква повишаването на цените. Това беше интересно до изборите. Изборите също ли са ключов определящ фактор цената на бензина? Ами вижте, никой не му се иска да скачат преди избори горивата. Това, което мога да кажа в тази връзка, е за намесата на политиците в икономиката и съответно в цените, които се отразяват на малките. Няма значение на живота в България изобщо. За съжаление се случва и то се случи с дерогацията. Ето един пример за лоша и неправилна намеса, бих казал, на политиците, тъй като няма логика. Не знам кой ще приеме това за нормално, когато Европейския съюз, Европейската комисия ни казва: вие като най-бедна държава имате право до края на 2024-та да работите с евтиния руски петрол. След което означаваше за българските граждани и бизнес, че до 24 декември ние щяхме да имаме гарантирано ниски цени. Като сложим и още една година, почти или няколко месеца, 7-8 месеца в складовете, запасите, което означаваше, че почти до края на 2025-та можеше да имаме едни най-ниски цени гарантирано в Европа. Това нещо обаче не знам защо спешно трябваше да се Минал. Гледаме в бъдещето и чакаме да видим какво ще се случи след това, което вие казахте, успокояване на конфликта в Близкия изток и яснота кога ще преработва рафинериите в България друг петрол и как ще се отрази това на цените, но разбрахте, до 20-30% е прогнозата на малките търговци края на август, може би септември, да скочи тази цена. Те първо ще видим да как ще продължи тази тенденция до финала на 24-та година. След малко, уважаеми зрители, в минутите след 10 обсъждаме именно тази тема, напрежението в Близкия изток, сблъсъкът между Иран и Израел и същевременно помощта, която Съединените американски щати изпраща към Израел, но и към